Гледате всяка сутрин, уважаеми зрители. Аз съм Милена Янинска. Мой гост е политолога Първан Симеонов от Gallup International, изпълнителен директор, с който ще си говорим както за последното изследване на Gallup, според което нагласите в връзка с предстоящия референдум са около 50 на 50 за участие в референдума, както и за трите основни въпроса, свързани с промените в изборния кодекс, мажоритарен, електронен и задължителен вот. Ще си говорим и за начините, по който депутатите се опитват да пресекат изборния туризъм и един от най-разпространените методи всъщност, свързан с регистрациите, както и за новото предложение на ДПС, вотът да стане 100% мажоритарен, а не една трета или 50 на 50, каквито бяха идеите до момента. Добро утро! Добро утро! Да започнем с изборния туризъм и това дали наистина промените, които депутатите приеха, редакциите, които депутатите приеха, наистина ще сложат край на тази форма с адресните регистрации. Едва ли ще сложат край на опитите за такова заобикаляне на закона, защото това е една спешна мярка, пожарна мярка. Вероятно, тя ще пресече много от опитите на предстоящите местни избори. Тоест, това е най-ефективна мярка? Зависи от начина, по който се прилага обаче сега, защото, доколкото разбирам, идеята е да има служебна проверка, т.е. своеобразно действие на закона с задна дата. И зависи как и с каква строгост и с каква педантичност това се приложи. Сега можем ли да като говорим всяка за това? Законова мярка? Да, как трябва да се прилага? Вие лично вярвате ли, че ще се приложи по начин, който да е достатъчно ефективен? Не вярвам, че ще има начин, който да задоволи очакването на обществото за справедливост, защото усещането на обществото ни за справедливост е трайно нарушено и това ще бъде поредния удар по изборния процес, но оценявам високо усилията, както оценявам и тази сработка между политически опоненти, каквито са ГЕРБ, БСП, Реформаторския блок, сработка, която показва, че... Може би една обща полза стои за тази сработка? Или общ политически интерес, но в конкретния случай ми се струва, че той съвпада с обществения. Обществения интерес е да няма такъв тип явления. Как ще се разпределят силите във вота, ако наистина мерките, които те взимат срещу изборния туризъм, се окажат ефективни? Как ще повлияе това на изборите? Не вярвам, че ще има еднопосочно действие. Няма невинни в изборния процес. Вота става все по-технологизиран, все по-занаечист и прагматичен. Да, има политически формации, които по-откровено работят, примерно с гетата. Но, както виждате, става дума далеч не само за етнически оцветена миграция из страната. Става дума за прагматичен избор на доста хора. Затова казвам, че едва ли ще има еднопосочно действие. Може би едни от засегнатите ще бъдат потенциални гласоподаватели на ДПС, ако съдим по тяхната реакция вчера. Но трябва да бъдем честни, ДПС последователно реагира така на всякакви подобни предложения. Те обикновено казват, това е противоконституционно, лишаваме хора от глас. Което не е ли и така? От някаква гледна точка, всъщност? Всъщност, когато гласуването се случва с заобикаляне на закона, аз не мога да приема контраргументи в това отношение. В същото време обаче, факт е, че не всички случаи могат да бъдат подлагани под един знаменател. Факт е също така, че не може да има презумпции за виновност. И факт е също така, че измежду политическите сили едва ли има невинни. От вчера ДПС имат предложение за изцяло 100% мажоритарен вот, което всъщност е една доста демократична мярка и един много коректно зададен въпрос според мен на референдум. Вие как оценявате това? Това е тактически ход от страна на ДПС. ДПС е последователен защитник на пропорционалната избирателна система. Тя отговаря и на прекия политически интерес на движението. Пропорционалните избирателни системи са тези, които осигуряват представителство на малцинствените групи и по-малките политически интереси. Мажоритарните системи в различните техни разновидности обикновено стимулират двублоковост и чисто математически фаворизират двете най-големи неща, така че малките не могат да се появят. Затова ДПС винаги са били последователни и бих казал искрени в позицията си за защита на пропорционалната избирателна система. Това, което направиха вчера, действително е тест, някои го определиха като провокация, защото в интерес на истината, при едни мажоритарни, изцяло мажоритарни избори, може да се смята, че ДПС ще бъде един от печелившите. По каква причина, и нека кажем само за зрителите, каква би била разликата? Една трета мажоритарен вот, 50 на 50 и 100%. Вижте, обикновено при едномандатни избирателни райони, това е чиста теория, но тук
хора, които се занимават с изборно законодателство, изборни системи, математически изчисления, могат да ви кажат много повече. Но чистата теория, пък и очевидната практика, говори, че в едномандатни избирателни райони, т.е. примерно 100% мажоритарност, в два тура, да речем, хайде да не е чак в един тур, защото виждате там какво става в британските избори, виждате какви разлики понякога между вота на хората и резултатите да. Като места. Но една мажоритарност в два тура, в крайна сметка на втория тур се явяват очевидно двете най-силни като гласове неща. Двете най-силни като гласове неща в България в момента са ГЕРБ и много спорно кое е второто, ДПС или БСП. С тази доста кризисна БСП, която имаме в момента, такъв резултат в едномандатни избирателни райони изцяло мажоритарно, вероятно би изглеждал като ГЕРБ и ДПС и БСП на кантар с много трудна поява на по-малките, монолитно ДПС в смесените райони. Впрочем, спомнете си как изглеждаше до някъде картата на страната, когато имаше мажоритарно избрани кандидати през 2009 година. Картата на страната изглеждаше като ГЕРБ и ДПС. Това не е много приятна карта, защото ако свикнем да мислим политическия процес в България като ориентиран около два полюса ГЕРБ и ДПС, това неминуемо ще се етнизира с годините. Добре, а това не е хубав сценарий. Така, изцяло избора в ръцете на хората, защото една трета мажоритарен вот е малко необяснимо точно по какъв начин ще се приложи и ще повлияе. Много различни са разбиранията за мажоритарност. Има една немска система, която е пропорционална по своите резултати, пък е мажоритарна по персонализацията на мандатите. Има системи с абсолютната възможност за преференции. Това нашата също може система да се каква е или ние към коя се насочваме или е редно да се насочим в контекста на нашите системи, условия? Има мажоритарни системи, като във френския вариант, да речем, които са в два тура. Има и една мажоритарна система, която е доста анахронична, бихме казали, каквато е британската, която е в един тур, където е възможно да спечели онзи, който просто има най-много гласове, а пък всъщност тези най-много гласове може да са относително ниски като дял сред всички гласове, но просто да са повече от гласовете на различните други. Така че мажоритарните системи са различни и както и отбеляза Радан Кънев вчера, усещането за мажоритарност се съдържа и в самата преференция. А преференцията, честно казано, е хубав механизъм, защото тя съчетава гласуването за личности с гласуването все пак за политики, за политически философии, за програми, за партии. Защото ние в крайна сметка гласуваме за политики, гласуваме за дейност, нали така? Или поне искаме да приучим хората да мислят така политиката. Ако мислим политиката само през личности, са възможни доста извращения на самото понятие за политическото. Само да напомня, че и през 2001 и през 2009, а и в другите години, ние все личности избирахме. Не съм забелязвал хората да са останали много по-доволни. Ние все личности избирахме, тоест избрахме но по една личност. 2001 една и 2009 една. Но избирателната активност беше много ниска. Не, напротив. Избирателната активност подскачаше в тези два случая. Впрочем, избирателната активност се подскачала тогава, когато е имало супергерои. Тоест, точно тогава, когато сме се увличали по личности. Позволете ми една скоба на тази прослута тема личности партии. Така. Когато кажем, че партиите са лошо, а личностите са добро, това не е лечението за болестта на демокрация. Това е самия симптом за болестта на демокрацията. Представителната демокрация се прави от конкуриращи се политики, от конкуриращи се политически философии и идеи. Това са партии. Това са, в крайна сметка, сдружени интереси, които се конкурират и намират пресечните точки помежду си. Второ, ние имаме ли изявени такива, изразени такива? Очевидно. Ние имаме една нелоша партийна структура. В момента имаме една партия на масовия градски българи, нещо като народна всеобхватна партия, това е ГЕРБ. Тя нарича себе си дясна по историческа инерция. БСП нарича себе си лява и да, тя действително е партия на хората с по-неблагоприятна житейска перспектива. Вярно, инерционна партия, самозатворена общност. Имаме представителства на малцинствата, които от конституционна гледна точка наистина са противоречиви, но се явяват някак си естествена случка. Имаме по-радикални екстремистски формации, имаме и партия на по-либералните градски слоеве, прозападно ориентирани, това са реформаторите. Съвсем прегледна партийна система. Ако се замислите, от всичко имаме по две напоследък. Две неща големи в националистическия сектор, две в дясно, две в ляво, даже едното малко ляво нещо е във властта. Съвсем прегледнано да продължа за тия прослути личности и партии. Вижте, когато си говорим за мажоритарност, обикновено хората смятат, че това означава тържество на личностите и бой по партиите. А всъщност се случва точно обратното. Мажоритарните системи по дефиниция произвеждат двублоковост. Двублоковостта означава тържество на партийността. Просто по-малкият трудно може да се промъкне.
Аз, разбира се, нямам нищо против, защото двублоковост означава стабилност и означава ясна отговорност. Но хората ще имат против. На хората мажоритарността ще се рекламира като граждани, а не партии, а ще получат още повече партии. И трето и най-важно това условие... Това няма ли да се реши чрез задължителното гласуване? Прекъсвам ви, защото ни остават няколко минути до края. Вижте, задължителното гласуване трябва да се види как работи. Ние в Gallup International направихме няколко теста в това отношение и трябва да се види, че трябва да се отбележи, че няма ясни печеливши. Представете си, че има 40 на 100 хора долу-горе във всяко едно изследване, които казват, че не гласуват. Ако ги поставиш в изкуствена ситуация, а сега ако ви задължат, половината от тези хора казват ми, добре, колебая се мисля. Това са условно казано около 1 000 000 души. За тези 1 000 000 души не е ясно какво ще направят, къде ще отидат. Има една част, които продължават да казват няма да гласувам. Те са съвсем малко, може би около 1/10 от тези негласуващи. Има едни 10%, които 10% на база всички 10 от 100-те. 1/4 от тези, които иначе са негласуващи, които се разпределят наистина по партии, но трябва да кажа, че няма видимо печеливши. Също според мен как се задава въпроса и дали не е малко манипулативен, защото и мен, ако ме попитат 50 лева глоба или ще гласувате, мисля, че... Затова пробвахме по различни начини и това искам всъщност да ви кажа, че докато не го видим как действа на практика, е много трудно. На теория губят онези, които имат предвидими, зависими електорати, които няма на къде да се разширят. Но това е на теория, да видим на практика как ще около 50% от хората са заявили желание да участват в референдума. Тази картина се повтаря вече 2 години. Ние мерим вече 2 години. Т.е. последната 1 година, прощавайте, откакто излезе тази идея от пролета на миналата година. 56 на 100 казват, че ще участват в този референдум. Всъщност това е сравнително ниска заявена активност, защото и миналия път на референдума за АЕЦ Белене долу-горе толкова казваха, че ще участват, участваха драстично по-малко. Това, да, този път вероятно активността ще е по-висока, защото изборите ще са 2-1, но има едно важно обстоятелство, който е против тези предложения. Вместо да отиде да гласува против на референдума, по всяка вероятност няма да гласува на референдума, това ще свали активността. И ако някои от партиите не насърчат своите да отидат, това също ще свали активността. Тоест от днешна гледна точка, постигането на прага гласувалите от миналите парламентарни избори е доста съмнително. Информиран избор ли ще направим и правилно ли са формулирани въпросите, така че изборът наистина да бъде в ръцете на гражданите, а не след това да се върнат в парламента за доуточняване и в крайна сметка да се случи? То няма как да не се върнат в парламента. Гражданската стихия винаги все пак трябва да намира един коректив в излъчените представители. Това е смисъла на представителната демокрация. Вижте, тук ще намеся личното си мнение на изследовател и на гражданин. Трите въпроса, от тях само един е за референдум, защото е ценностен въпрос. Той ни пита важно ли ни е да гласуваме, искаме ли да ни задължат. Това е въпросът ценности. Другите два въпроса са експертни. И електронното гласуване, и мажоритарния елемент. Политическият елит прекрасно знае как се справи с тази експертна задача. И честно казвам, с усмивка казвам, при цялото ми уважение към пряката демокрация, няма нужда от референдум. Gallup International показа на гласите. Те, както винаги, доста наивно, както разбрахте по личното им мнение, са за мажоритарния вод. И малко по-нюансирано, отново за електронното гласуване и дори за задължителния вод. Защото задължителният вод все пак е задължение, помислете. Но дори и там хората повече казват да, отколкото не. Те вероятно вярват, че това ще намали тежестта на зависимите гласоподаватели. Да се обърнем и към една друга актуална тема в контекста на предизборна ситуация. Какви очаквания има? Отново да ви попитам всеки път, когато ни гостувате, но до изборите ще бъде така. Прегрупират ли се партиите? Наблюдавате ли някакво разместване във връзка с местните избори? Местните избори са специфични на всяко едно място, така че прегрупиранията са интересни най-вече в няколко областни града, където трябва да се следи внимателно. А що се отнася до националната политическа картина, отдавна сме имали възможност с вас да си говорим, че като че ли присъствието на Движението за права и свободи напоследък става по-осезаемо, в ключови моменти те подкрепят някакси ГЕРБ. Но по-важните избори, които вече са в главите на политиците, да, местните са изключително важни, но зад тях се появяват президентските. Тук е, аз с най-голямо любопитство наблюдавам какъв ще бъде плана на ГЕРБ за президентските избори. Струва ми се, че в момента няма план. Ще следим събитията и ще си говорим отново. Благодаря за това гостуване. Уважаеми зрители, наш гост беше политолога Първан Симеон.